който в бъдещата булка изобщо не подозира какво ще се случи след малко. Ние имаме нашата анкета, която тя не е анкета, защото ще си я годеш. Дайте, ако искате направо, ние да почнем да си снимаме. Здравейте, сега се намираме на анкета дали Петя ще каже да на Дани. Това е въпрос. Никой не подозира какво се случва. Едно общо интервю, за да може в това интервю да всеки ще зададе ни 6-7 въпроса, всеки ще отговори и после ще правим индивидуално. С някой ще имаме горе на депето по-индивидуално. Не трябва да се виждам. Компроматино! Приветствам ви! Исуза като репортера. Здравейте хора, днеска е една уникална дата. 1 юли, в който записваме едно уникално видео. Тази анкета е за да може да опознаете още повече хората, които са част от нашия дом. Така че нямам търпение да се запознаете с нашите известни личности в това видео. Нека ви имаме много колоричност, не знам как да искате. Но ще започнем с нашата първа гостенка, VIP, това е Петя Владикова. Обясни ми как попадна в NCC. И аз винаги се чудя как успях. Но естествено да съм много щастлива. Как се чувстваш от това факт? Много щастлива се чувствам, понеже целият ми живот се промени. И наистина не бих заменила нито един ден след попадането ми в NCC. И много съм щастлива, че съм в NCC. Браво! Една приятелка ме докара на мен. Каза ми, че ще ме докара от умът на нейното сърце. Викам, че в този дом, че къща няма ще си. И така, и ме докара. И то стана домът и на моето сърце. И после имаше продължение, което Митко ще отговори. Айде ги те отговори ти. Продължението беше, че тя ме домъкна в този дом на него. Ето мана! Колко зле е вече. Трябва ли да е и Никой не подозира какво се случва. Как ми е косата? Имаме нещо между зрителите. Надявам се да няма нищо. Какво се търси, бе? Ами ми! Бъдещето е светло! На кой библейски образ би искала да приличаш? На Сара! Там ми е най-голямото предизвикателство. Кое е нещо, което те е грабнало? Покорството. Покорството как следва мъжа си. Тя говори някакви неща и ти си Кадър. Искате ли да направим имитация на пастор? Пасторани! Петя, аз искам да ти задам един въпрос. Ти като мислиш за Дани такива неща, ти защо се виждаш постоянно с него? Искам да ти задам този въпрос. Ако искаш, отговори. Ако искаш, отговори. Намерих дом, семейство, приятели и и любимия ми. Той е за... Ето да за мен. Айде, ако има... Отивам до тоалета, бе. Бързай! Браво, бе. Ето това ще. Ще хареса на шокрето. Много.
За булката, специално да види колко е работлив младоженец. Ама вие, моля ви се, ако обичате, вземете, да. Някой да работи нещо, да има, да. Работа, както виждате, работлив съм от малък. Ето, браво, носът. Така ще е, какво да правиш? Живот. Какво друго да ви кажа? Живота е ляк. Пловдив съм, ще се жена. И те така. Чакай да кажа да, бе. Надявам се да каже да. Както виждате, бъдещия младоженец се облекал с тениска да не се изпоти. Всъщност това не е тениска, това е Армани. Както бъдещата ми съпруга казва, това не е Анцо, това е Армани. Така че аз съм с тениска Армани, а ще се преоблека след малко с риска да мога да съм, разеш, пликче, розички, това не са за нея, там са за други неща, ама ще се види защо. Обичам в довиждане. Айде! Айде! Оператора! Петри, нека сега Дани да като няма. Аз ще си помисля дали да отговоря. Добре, кое е нещо, което те грабна в него? Първото нещо, което ме грабна, беше красотата. Виж, ето да, това е основен фактор. Добре, кое е следващото нещо, което е по-дълбокото нещо, което те грабна в него? Но много ми харесва точно това, че като вземе решение за нещо, докато не си го постигне, просто не си дава мира. Това много ми харесва. Кое е нещо, което мислиш, че... И че е постоянно много ми харесва също. А никой не подозира какво се случва. Кое е нещо, което си научила откакто сте в замишления заедно? Което, например, на мен би ми дало като съвет. Много неща. Как да не убиеш човека? Още първия ден мога да ти кажа. Бих си пожелала да се научим да общуваме не толкова бурно. Защото нашата връзка е така. Като кардиограма! Той е по-емоционален. Аз съм по-обрана от към емоции. Макдоналдс не им работи и туалетните. Айде. Ти какво пречи? Говорим си, чакаме те. Айде. Как е грена лицето? Чакай, много вато не вариш. Ма да ни лъскам сега! Да лъскаш. Гледай, зарежи това. Вау! Следвай розите! Ще храната! Храната не е пе. Аз храната! Сърцето ми изваш. Благодаря! Мале! Много е красиво! Искам да си моята жена. Обещавам да пазя, обещавам да се грижа. И тук е последния въпрос в нашата анкета. Искаш ли да се умориш? Да. Пръста няма! Абе, забравя пръстена! Къде си забравил, бе? Какво си забравил? Нищо не си забравил. Вау! Че аз не знам. Ще ми трепери ръката.
си. Вау, много Ой, на мен ми трепе. Взел ли си добре мярка? Обичам. Много аз направо. Вземи чашката. Трябва ли двойно? All my sin and shame, it was washed by your mercy. You are the treasure I find, my reason for living, so live my life. Много я обичам. Цял живот ще я слушкам, ще се грижа за нея и ще я пазя. And all praise to the Lord Most High. All praise to the one who saved my life. All praise to Jesus Christ, our King of heaven, my King forever. You stormed the gates of my heart. The veil in between was torn apart. Now you hold the keys to the grave. 'Cause you bring things to life. You roll stones away. And all praise to the Lord Most High. All praise to the one who saved my life. All praise to Jesus Christ, our King of heaven, my King forever. Напряженка! Ама ще е топ. Особено с този оператор, забрал си батерията. Уникален е. Направо ти казвам, ще по-луда. Айде!